Маските падат. Неделя, 22 часа, BTV. BTV представя. От мен имате не. Да започваме. Да. Хайде да се чувстваш по-добре, ще ги направим така всичко. Оставай. Вие сте пример за младите хора. За сцената на България търси талант, да се изисква нещо, което да е абсолютно зашеметяващо. България наистина има много талантливи хора. Дами и господа, това е единствената сцена, на която летят дронове и акробати. Това е единственото предаване, в което да паднеш от високо може да ти донесе успех. Това е единственото шоу.